Още с влизането в кабинета, директорът седна да преглежда видеозаписите от камерите в училищния двор. Момчетата останаха прави до вратата, надявайки се да излязат колкото се може по-скоро. От притеснение не смееха да повдигнат глави. Те бяха повече от сигурни, че този път няма да им се размине само с едно мъмрене. «Кой от двамата ще каже защо се сбихте?» попита със сериозен тон господинът, докато не спираше да трака припряно по мишката и клавиатурата на компютъра. Миро и Алекс мълчаха гузно. «Александър, ти кажи, защо го направи?» «Не можех повече да търпя подигравките му, господин директор!» Видимо разстроен, отговори шестокласникът. «И вместо да споделиш с някого, който да ти помогне, ти реши да се саморазправяш. Какво би станало, ако всички в училище започнат да разрешават споровете си като вас?» Краката на Алекс съвсем се разтрепериха и, макар в кабинета да бе хладно, усети как дланите му се изпотиха. «Здравейте, аз съм Стилиян Владимиров и озвучих книгата на Петя Петрова «Маската на гнева». Историите, които тя пише, са толкова вдъхновяващи, че нямах търпение още на следващия ден да отида в класа на моето момче и да прочета тази история пред всички 25 деца. Може би няма да повярвате, но те наистина слушаха цялата история, цялата книга с затаен дъх. Надявам се тези истории да достигнат до колкото се може повече деца, защото вярвам, че те ще станат по-добри след тях. Слушайте всички книги от Готови за живота на Петя Петрова.